Почитувани присутни, почитуван проректор за наука од Универзитетот Свети Кирил и Методи, почитувани професори, членови на Филозофското друштво, почитувани домаќини од ЕО Инфоцентарот и сите присутни и секако студенти. Голема чест ми е да бидам воведничен на ова денешно прво наше предавање од серијата предавања кои што треба професорот Ѓорѓи Каприев од Софија да ги одржи кај нас во Скопје. За професорот Каприев, кој што е доволно познат на нашата научна интелектуална јавност, наизглед излишно да се кажуваат почетни најави, но формалноста изискува сепак одредена најава, а покрај формалната најава ќе се кажат и сигурно некои работи кои што ќе бидат нови. Како и да е, професорот Ѓорѓи Каприев, родом од Бургас, професор на Софискиот универзитет по историја на философијата, специјалност византиска философија. Има објавено над 20 книги, едитор или уредник над 20 томови, кои што се занимаваат со тематика од областа на средновековната, византиската и античката философија. Човек кој што има исклучително широки познавања од својата област, но не само од неговата област, кој што предавал на бројни европски универзитети, кој што има специализирано во Париз и во Келн, на истите универзитети, има предавано цели семестри, бил гостен на универзитети ширум Европа, Италија, Германија, Франција, Холандија и така натаму, Швајцарија и така натаму. Тоа што се однесува до фактографијата. За фактографијата може да се отвори на интернет, во крајна сметка, се види. Јас би сакал да кажам неколку зборови од моето лично искуство од работењето со професорот, бидејќи станува збор за човек со кого што се знаеме 10 години, кој што беше ментор на моите магистерски студии во Софија и кој што беше, така да се рече, ментор во сенка на моите докторски студии во Германија. Значи, човек со кој што постојано соработувавме, човек со кој што постојано се консултира во врска со мојата работа и беше постојано онлайн за сите прашања и одговори преку имейл и лично, секако. Темата која што ја предложивме и која што денеска ќе биде тема на предавањето и на дискусијата која што ќе следи после предавањето во ЕО Инфоцентарот, е тема која што сметаме дека е исклучително актуелна. Станува збор за византиска философија, некој ќе рече, тоа е историја на философијата, тоа е византиска философија, тоа е некоја археолошка работа, треба да ровиме во минатото, па да откриеме кој е Свети Максим Исповедник, кој е Потицар Играси, кој е Свети Григори Палама и така натаму да ги набројуваме, но тоа не е чиста археологија. Можни се посредувања кои што особено во сегашниот момент, во денешно време, како во секој друго време впрочем, може да бидат од исклучителна важност за нас, бидејќи ние сме наследници на една голема мисловност, на еден интелектуален свет кој што ни е тешко да го разбереме до крај и да ја навистина да допреме сета длабочина и сета релевантност и важност која што таа култура и таа мисловност има за нас денеска.
Ние сме земја која што има своја историја, се наоѓаме во фаза евроинтеграција, транзиција и така натаму, и многумина поставуваат таа тема во центарот на вниманието, го поставуваат тоа прашање што е со европските стандарди, што е со европските вредности, што е со европскиот начин на размислување. Ние изборуваме цело време за некои европски вредности, а многу често ни самите не знаеме што се европските вредности. Понатаму ќе чуеме често луѓе кои што ќе излезат да тие европски вредности не се компатибилни на нашите локални вредности, не се компатибилни на нашата традиција, да ќе речеме многу се компатибилни. Да видиме дали се. Во секој случај тоа е една тема која што точно на ова место, точно пред оваа публика и точно со нашиот предавач денешен ќе биде добро разработена според мојата прогноза, знаејќи зашто професорот ќе зборува. И сметам дека вниманието во ниедна точка од неговото кажување нема да запре, бидејќи точно за тие теми ќе стане збор. До кој степен византиската мисловност, византиската култура е согласна со нашата современа ситуација, со насоките кои што се пред нас и каде сме ние самите во сето тоа. Имајќи сепак една историја, голема историја пред себе, позади себе, која што не можеме туку така да игнорираме. И имајќи голем пат пред себе, на кој што треба да се посветиме сериозно и темелно, без еуфорија од една страна и без одбивност од друга страна. Пред да го предадам зборот на професорот Каприев, ве замолувам да ги исклучите мобилните телефони и уште сега најавувам дискусијата, која што после неговото се надевам околу 40-минутно изложување, 45 минутно изложување, ќе започне и ќе трае следните половина час, предпоставам. Така. Додавам зборот на професорот Каприев и благодарам. Най-напред, добър вечер. Аз искам да кажа, че за мен е изключителна чест да бъда в Скопие, не като турист, а като човек, който представя научни резултати. Аз мисля, че тук има с кого да се разговаря и с кого да се дебатира, което е най-важното. Благодаря, разбира се, най-вече на Милан Георгиевич, мой студент, мой приятел, преподавател в университета в Скопие, за поканата и за усилията да организира цялото това присъствие тук. Благодаря, разбира се, сърдечно на Философското дружество на Македония, на господин Лючо Митковски персонално за същото. Благодаря на Диан Баболевски, който ще превежда от български на македонски език, и на колегата, за чието име, за съжаление, не знам, който ще превежда на английски, ако някой има нужда от това. Аз ще говоря на български и знам, че трябва да говоря бавно. И по тази причина ще говоря от тук, защото тук се говори по-бързо. Уважаеми господин проректор, уважаеми колеги, научници, дами и господа, моята тема гласи, както беше обявено, византийската философия и съвременните социални науки. Византийската философия започва съществуването си през IV век след Христа и затихва като цялостна парадигма около средата на XVIII век. В края на XVIII век и в културите, формирани от византинизма, започват да добиват меродавност философските учения,
разгръщани в Централна и Западна Европа, определящи и до днес философските програми в нашия регион. Въпреки това, панихидите за тази традиция се оказаха твърде прибързани. Тъкмо в последното десетилетие интереса към нея, към византийската философия и традиция, започва да става особено интензивен, и то не само сред историците на философията или богословието. Нейни теми, понятия, похвати и перспективи биват привличани от изследователите в сферите на социологията, психологията, медицината, квантовата физика и така нататък. Междувременно, процесите на европейската интеграция допълнително покачват вниманието към този начин на гледане към света. Напук на апокалиптичните картини, чертани от злонамерени идеолози, европейският глобализационен модел предполага не унификация, а разгръщане чрез мобилизиране на регионалните специфики, принадлежни на общата европейска култура. Самата тя възниква през средновековието като биполярна и жизнената й динамика се определя от напреженията и взаимодействията между двата фокуса на европейската елипса, каквито еклесиологично говорено са Константинопол и Рим. Европа на 21 век, удържайки този модел, се вглежда много по-детайлно в конкретните негови сектори и черпи ресурс, тъкмо от своето многообразие, което не изключва ситуативни опити за извеждане на едни или други доминанти. Светогледните нагласи, характерни за културния регион, определен след 13 век като православен, все по-масово биват мислени като мощен европейски ресурс. Днес ще направя опит да размишлявам върху няколко техни употреби, в кавичка, в рамките на съвременните социални науки. Нека най-напред направя едно пояснение. Когато говоря за философия в Византия, имам предвид всички философски проекти в византийската култура. Под византийска философия разбирам напротив тенденциите, различаващи се от западните традиции с това, че слагат по-интензивно ударението върху динамиката на битието. Те издигат за най-първи предмет на философското мислене не същността, субстанцията или биващото в и за себе си, а неговата действителност, неговите действия и движения и в този смисъл неговото съществуване, чрез което именно може да бъде познавана и същността. Това особено нюансиране на централната метафизична проблематика разглеждам като специфичен принос на философската култура в Византия. Социалните динамики в края на 20 век принудиха социолозите да забележат сериозни методологически дефицити в научната парадигма. Класическата социология, казано най-общо, се базира върху идеята за социалния детерминизъм, следващ по силата на социални закономерности. Той задава действията и общуването на исторически стратифицирани социални групи и числящите се към тях индивиди, усвоили в процеса на социализация колективни представи, регулиращи намеренията и набелязващи целите. По тяхно влияние се произвеждат лицата маски, носители на социалните отношения. Човешкото действие се тълкува като неизмерно имащо своето зада, т.е. конкретно, предметно целеполагане. Колкото и да са сериозни резултатите от тази перспектива, тя се оказва безпомощна пред феномени като съпротивата, устояването и особено иновацията. Така наречената агентност на промяната се ликвидира или се отнася към нива, които аз наричам социологически мистицизъм. Един лош мистицизъм. Говори се за персонални психични особености или девиации, за непредвидими емергенции, за харизми, появили се неясно откъде.
Иновацията не се гледа като автентична форма на присъствието в света, в рамките на класическата социология. Actor Network Theory, формулирана през 80-те години от Латур и Калон, проблематизира основни аксиоми. Тя разширява максимално понятието за социалното действие и възприема плуралистичен подход към него, отказвайки се от всякакви иерархични или генеалогични процедури при неговото обяснение. Заедно с това се отделя изключително внимание на така наречените нечовешки агенти, неща, живи същества или технически обекти и тяхната способност да се съпротивляват, да налагат ограничения върху действия и сами да произвеждат действия. Социалният деец не е атомизиран, а е винаги в действена мрежа от деятели с различна природа. Actor Network Theory с основание потърси понятивен ресурс, не съвпадащ с този на класическата социология, а значи и с традиционния за Запада философски апарат. Моя колега Иван Чолъков и аз започнахме преди 12 години активно да въвеждаме концепти, присъщи на византийската философия, с които предложихме не само понятия, но и разширение на предпоставки и резултати в тази теория. Още средновековните западни интерпретации на Аристотел слагат в центъра механизма на каузалността, превеждайки при това понятията динамис и енергия като потенция актус и особено possibilitas актуалитас, с което отпращат означаемото към сферата на модалното. През 20 век в самата западна традиция се чуват гласове против това решително редуциране на Аристотеловия метафизичен проект. Най-категоричен е може би Мартин Хайдегер. Още през 1931 година той настоява за възстановяването на 4-те самостоятелни перспективи към битието при Аристотел, едната от които е определена от биването според динамис и енергия, при което строго се дистанцира от превода на двете понятия съответно като възможност и действителност, апелирайки за възстановяване на собствените им значения – сила и енергия или действие. Пътем следва да се отбележи, че въпреки всичките си старания да остане верен на динамичното мислене на Аристотел, Хайдегер сам допуска някои излишни субстанциализации. Защото класическото място на това философстване не е неговата културна среда. Казано обобщено, в 9-та книга на метафизика Аристотел развива едно учение, в което обвързва същността осия, силата динамис и действието енергия. Всяко нещо, което е и следователно притежава и е същност, има определени сили, които могат да бъдат сведени до една неизменно налична. Силата да се въздейства и да се претърпяват въздействия. Действието на всяка сила се нарича енергия. Действие. Аристотел различава обаче два вида действия. Първите бихме могли да наречем каузални, а той ги именува просто движение. Това са действията, които възникват по определен външен повод и угасват с изчерпването. Те имат начало и край във времето, те са ограничени, те имат граница. Енергия в собствен смисъл пък се нарича онази проява на същността и нейната сила, която е обвързана със собствената последна и висша цел на тази същност. Затова Аристотел отъждествява тази енергия с интелехията, с самата причиняваща цел, с формата и с живота. Енергията съдържа формата или е тъждествена с нея. Тя задава определеността на живота. Тя е екзистенциалното действие на същността, без сама да има субстанциален характер. Мрежата на енергийните действия формира действителността, която се схваща като действаща и поради това актуална. Същността съвпада само условно със своята същинска енергия. Те са едно и също, но същността е носителя на енергията. Тя от своя страна не е същност, а принадлежи на същността. Тя е нейното екзистенциално действие. Тя е самото съществуване на същността и нейното проявяване.
Този тип енергия може да се определи като екзистенциален. Тя не е генерирана от някакво непосредствено сада и е насочена не към контингентна цел, а към целта на съществуването като такова. Тази енергия е самият действителен живот на същността. Това Аристотелово учение става първата предпоставка на философстването, определящо профила на византийската култура. Византийската традиция отъждествява същност, усилия с природа, физис, и ги тълкува като общата форма на определено битие, налично в множество индивиди. Самата истина, проява на всяка същност обаче, както на крайната, така и на безкрайната, са нейната конститутивна сила, систатики, динамизм и природната й енергия, физики, енергия. Не е възможно, настоява Максим Изповедник, да се утвърждава една същност, а заедно с това да се отрича конститутивната й енергия. Същността е самодвижна, автокинетос, защото бива изразявана от своята енергия и съществува чрез нея. Природната енергия характеризира изначално и непосредствено същността. Природата не би могла да съществува без конститутивното й движение. Известна ми е съпротивата, включително от страната на НТ теоретици, срещу самото понятие същност. Това е ефект от терминологичната инертност, характерна за западната философия на новото време, свеждаща същността до логико-епистемологичния абстрактум, който се постулира като всеобщо и безразлично, но пък реално наличната във всеки индивид същност. Човек изобщо, куче изобщо, крава изобщо. Воден от справедлива погнуса към този абсурд, Жан-Пол Сартър, например, ползва понятията същност и природа, за да обозначи актуалния образ или фигура на аза. Отделно раз. И той обаче е наясно, че по своите потенции човекът е именно човек, а не, цитирам, мъх, плесен или цветнозем. Крайният цитат. Затова му се налага да приеме една човешка всеобщност на състоянието. Той предпочита да говори за състояние на човека, кондисион humain, отколкото за човешка природа. Това състояние е, цитирам, ансамбълът на априорните граници, очертаващи фундаменталната ситуация на човека в универсума. Крайница. Тези граници имат и обективна, и субективна страна. Продължава той. Екзистенциалният човешки проект цели тяхното отместване, преодоляване или адаптиране към тях. Много добре. Остава да се добави, че тези граници очертават не празно място, а полето от актуални потенции на човешкото осъществяване чрез съответните им действия. Византийското схващане за същност или природа може да се опише даже и така. Византийските мислители различават между природата съзерцавана във вида, общото понятие, и природата съзерцавана като съществуваща в конкретния индивид, атом. Тогава природата е наблюдавана в ситуацията на действителното и съществуване. Разликата е в това, че, например, живото разумно смъртно същество в конкретния човек не съвпада безостатъчно с нито едно от тези в останалите хора, а носи особеностите, свойствени само на него и на никого други. Казва Йордан Мислен. Именно концептът за отделното биващо, мислено като ипостас, е първият голям апгрейд от страна на византийската философия. Революционното в нея, а и в християнското мислене изобщо, е придаването на приоритет на персоналността и екзистенцията пред същностното, природното, родното. Докато
понятието индивид или атом се причислява към природния ред и обозначава единичното биващо гледано от към неговата общо валидна за вида му валентност, ипостас е ядрото на един нов понятиен ред, който не стои в субординационно отношение с природа. Ипостасът е носителя на същността, но по уникален начин. Тя се дефинира като самосъществуващо, характеризиращо се чрез собствено присъщите му неподменими и уникални свойства, различавайки се така от ипостасите от същия вид, не само по число, цитирам дефиницията на Максим Изповедник. Акцентът пада върху нейната уникална самобитийност, с което тя стои над инхерентната за нея обща природа. Ако същността може да се мисли като действителност, ипостасът е осъществява. Максим Изповедник определя на едно място ипостасата като действащо, енергон, биващо. Тя, ипостасата, не просто съдържа същността, но и излъчва природните енергии, което довежда и до тяхното вариране. Остава да се добави, че ипостас притежават не само разумните индивиди, а всяко отделно самосъществуващо нещо, живо или неживо. Докато ранните мислители отъждествяват понятията ипостас и лице просопо, Йоан Дамаскин въвежда едно различие. Ипостас фиксира най-вече самоопределеното съществуване, докато лице съобщава по-скоро особеното действие, следващо от личните свойства и съответната отнесеност към други лица. Затова е възможно едно лице да олицетворява друго, което е невъзможно да се мисли за ипостасите. Неговия пример е, че губернатора управлява от лицето, даже ектон просто, директно от лицето, ние казваме от името на императора. Противното би означавало държавен преврат. И затова ние на български нашия език казваме олицетворява. Също. В този смисъл лице обозначава способността на ипостасата да влиза в релации с други ипостаси. Преди да обсъдя един ефект от това различие, искам да спомена един резонен въпрос, зададен от Латур преди години. Ако, гласи въпроса, ипостасата излъчва именно природни енергии, как им предава уникалност? Защо се настоява, че начинът на излъчване на енергията зависи от ипостасата? Как така твърдим, че, това е цитат от моя статия с Иван Чалъков, където той зададе въпроса, екзистенциалните енергии могат да варират своята интензивност не само при различните ипостаси, но и в една и съща ипостас, в зависимост от екзистенциалните състояния и периоди. Отговорът, парадигмално даден от Максим Изповедник, е благодарение на своите хексиси. Аристотеловото понятие хексис се тълкува от Максим като устойчиво вътрешно състояние или предразположение, което може да бъде налично както по рождение, така и да бъде придобито. Хексисите се характеризират с потенциалност и са медиатори между силите и енергиите. Максим дефинира хексис като конститутивна характеристика, систематики идиотис, за действеността на ипостасата. Хексисите са ипостасния, персонализиращия фактор за насочването и определеността на действие. Те са вътрешния филтър при актуализирането на природа. Учението за хексис полага битийната проблематика в една категорично ипостасна перспектива. Хексисите са първия кандидат сред факторите, които следва да се обявят за subject carrying или psychomorph mediators, както е при Бърнулър. Ипостасите не само излъчват, но и приемат енергии, които стават елемент от техната екзистенция. Те се проникват взаимно чрез своите енергии. В перманентно действие е така наречената перихоресис, взаимното енергийно проникване, обмена на свойства и енергии,